Звездна прогноза за 23 септември. Денят носи напрежение между желание за промяна и нужда от стабилност. Хармоничните тригони между Слънцето, Уран и Плутон отварят врати към нови идеи, но опозицията с Сатурн и Нептун изискват трезвост и емоционална зрялост. Луната във Везни в квадрат с Юпитер усилва социалната чувствителност, а Марс в Скорпион в напрегнат аспект с Плутон активира дълбоки вътрешни конфликти. Ден за осъзнаване, не за прибързани действия. Овен, не се поддавай на импулса да доказваш себе си на всяка цена. Днес тишината е сила. Телец, възможни са конфликти в екипна среда. Използвай дипломатичност, не инат. Близнаци, идеите ти са блестящи, но не всички са готови да ги чуят. Изчакай подходящия момент. Рак, емоциите са силни, особено в семейството. Не се опитвай да контролираш всичко. Лъв, денят изисква адаптация, не демонстрация. Вътрешната трансформация е по-ценна от външния ефект. Дева, внимавай с критиката. Днес тя може да бъде приета като нападение. Изразявай се с мекота. Везни, Слънцето и Луната в твоя знак те поставят в центъра. Бъди мост, не съдия. Скорпион, Марс те зарежда с мощ, но квадратът с Плутон изисква контрол. Не се самоунищожавай в името на победата. Стрелец, идеалите ти са подложени на изпитание. Не се отказвай, но и не проповядвай. Козирог, Сатурн те дърпа към отговорност, но душата ти иска свобода. Намери баланса. Водолей, Плутон в твоя знак те призовава към дълбока промяна. Не се страхувай да се откажеш от старото. Риби, Нептун те прави чувствителен, но опозицията със Слънцето изисква яснота. Не се губи в мечти. Успешен ден ви желая, ваша Лия.